Здравейте, Facebook приятели, YouTube приятели също. Да ви снимам новия ми трактор, дизел фреза, 9 коня с секторно кутие от Млада Нива, грайферни гуми. Тук багажно пространство имам под седалката. Седалката от Шкода 105L. Доста удобна. Волан от Opel Corsa. Железарията от железарията. Гуми от Citroen и джанти Berlingo. Това е фреза. Дизел фреза, 9 коня. Тук съм направил багажно пространство. Не е завършено още, може би ще има стени, да не спадат някои неща, но не се знае за момента. Ето фрезата. Тук азбука, стартер има, акумулатор. Ето го акумулатора. Тук двигателя. Всички скорости, различни команди са тук насложени. Това е съединителя. Това е задната. От другата страна е първа и втора. Тук има малко стеничка. Зимата ще има такива винили, да пази студеното. Покрива е боядисан, да не пропуска вода. Трябва да се довърши. Тук там има така. Тук отгоре може би ще има, ще монтирам LED диоди за осветление. Може би и долу също. Не се знае още. Горе-долу. Добре. Това са скоростите тук. Първа и втора. Сега ще седна вътре. И тук има около 5-6 см над главата ми. Бела, кучето Бела, род Golden Retriever. Тук е ключа за палене. Штрак. Това е за аварийно изгасване, червената ръчка. Това е съединител за задната спирачка. Това е съединител за тръгване. Тук има газ. Нагоре-надолу е газта. И тук има един бутон за фара, но фара още не е монтиран. Кормилото се върти доста лесно. Това е секторна кутия от Млада Нива. Напред, назад и то го завива. Много лесно. И това е за момента. Бела дебела. Зимната ще сложа вместо тези асфалтови гуми, ще сложа таралежки. Както отпреде има таралежки. Сложа отзаде за снега. Имам повече цепление.